И здравейте хора, днеска ще играем Brawl Stars. Абонирайте се за канала ни Алиша на английски и дайте палец нагоре. Към. Това е брат ми до мен, спокойно. Аз съм ядещия кавион. Последвайте го и него в TikTok. Има видеа. Не качвам лицето си. Няма да ви казвам защо. Кам. Хеми скоро ще качваме. Имам и YouTube канал, казва се Калата Готи Стрим. Калата Готи Гейминг. Айре! Реди. Така. Хора, взете в коментарите нещо войска да качва баница Караканица. Давай. Може би А при майка ти ти. Ева тук бе. А? Мамай! Мога да те бамна така и. Да, ма и аз качвам музика, но не ме бамна. Убих ке! Не знам аз какво трябва да правя. Що правихме? Ти му би! Тя бе, как съм те убила? Не, от един същия бот ли? Как така се уби? Добра идея! Да. Ето и на втори ще би. Не? Я ще да пробваме. Ела де! Некой... Какво трябва да взимаме? Какво трябва да взимаме? То трябва да го гледа по-носно, бага. Не. Не знам. Трябва да ни вкараме гол, бе. Тапоки. Ара, бе. Ето по красата има един. Малко. Хора, как се взима това? Не, май. Так те замаха. Дойте. Свалях. Трябва да вземете с другия отбор. И защото не по-голямата. Малко са. Давай! Трябва да я вземете техната. Нищо да взема. Само да я стара. Какво стана? Стига Не можеш да си... Не! Ох, нещо стара, хора. Да знаете, че ние победихме. Да. 1-0. Епик! Супер уе! Айде да не сме на това. Добре. Надем граб. Аз я имах пар... Скило. Мабай. Не, чак, не дай. Аз не съм се скол. Айде. Ама... Давай, Реди. Реди.
Аре бе! Рей. Спокойно, ма. Back on the grind. Хора на нея ще изкупят нов телефон, така че... Сега аз качвам също и ще започна скоро и бореща музика. О, защо не помня? Аз не добре. Не помня. Помня. Ай, би! Не го динай! Не го динай! Ти е малко. Ти ли ми каза? Сърди се на някой друг. Не! Oh, you're so awesome. Не. Няма да играя на този мап. Ама виж šta правите! Права. Сядайте! Ма аз съм от близко. Ело бе, динозавър. Back on the grind. Някой баш! Давайте по него! Но то бял, то твърде бърз.